Взимам ви с мен в великолепната Пирин Голф Вила Релакс. Но няма да ви разведа напълно още сега. Искам да имам повод отново да ви показвам кадри от този истински рай. Къщата се намира в края на комплекса Пирин Голф, където е безумно спокойно и осамотено. Истинско убежище за релакс. Разполага с 5 просторни спални, великолепен хол с трапезария, напълно оборудвана кухня и когато казвам напълно, повярвайте ми, тя надхвърля всичките ми очаквания. Освен това има 3 бани, голям двор, барбекю, електрически скутери, смарт телевизори, а вероятно дори пропускам някои от удобствата. Детайлите тук са просто забележителни. Във всяка стая, например, има разклонители. Като човек, който пътува с такъв багажа си винаги, оценявам тази малка, но толкова практична грижа. И ако искате абсолютен релакс, ваната тук е идеалното място. Представете си топла вода, ароматни свещи, чаша вино, перфектният завършек на деня. А гледките, те са повече от спиращи дъха. Вижте как Пирин се простира величествено пред вас, а тишината тук е като нежна прегръдка за душата. Сутрините са свежи и вдъхновяващи, а вечерите изпълнени със спокойствие под ясното небе и милиони звезди. И като цяло, тази вила е истинска перла за всеки, който иска да се откъсне от забързаното ежедневие. Нямам търпение да ви разказвам още за нея.